Ей, ти! Да, ти! Искаш да станеш нацепена батка? Много ясно, че искам. Чуеш се какво ти трябва? Протеин? Не, стигни се малко, Протеин е за бабаци. Животните зовят на цепин. Ти баба ли си или животно? Точно така си мислех. С нацепин ще станеш мъж. Истински мъж. Ще ти поникнат мустаци на челото. Няма да можеш да ги бръснеш, защото ще са стоманени. С нацепин ще се напомпаш, ще надишаш, ще назобиш, ще нацепиш, ще набухаш, станеш като Хълк. Хоган! От газата ще излизат тухли, четворки, бетон, кереч, чакъл, асфалт примесен с мидички. Ти можеш да вдигнеш всичко. Штанги, коли, съседа, самолета, аец козлодуй, брутния вътрешен продукт, чукана тори, дори себе си. Стани бургазле без да си от Бургас. Стани кораво куче без да си куче, освен ако не си куче, тогава стани нацепено кораво куче. На кой му трябва да буя мисо, мляко, милинки му зака мастика, извискам аз като има нацепим, брато. Дори майор Михов ти каза машала. Ставаш и почваш да можеш. Нацепин сутрин, нацепин обед, нацепин вечер. Нацепин сутрин, нацепин обед, нацепин вечер. Нацепин сутрин, нацепин обед, нацепин вечер. Нацепин през цялото време. Нацепин те прави по-силен, по-красив, по-бърз, по-дипломатичен и по-бомбастичен. В нацепин има всичко нужно за правилното функциониране на твоето тяло. Витамини, минерали, тетрадихибридно кръстосани аминооксиданти, радиация, кон, есенция от алоe вера, бетон и син камък. Ще натрупаш маса, мускулна маса. Гърбът ти ще стане като гардероб, трикрилен гардероб, четирикрилен гардероб, завод за мебели. Гърбът ти ще стане като Икеа. Идва с вкус на всичко. Бахор с кисело зеле, бахор с евкалипт, бахор с банан, лютеница и бахор с бахор. Искаш да си мега зоб, вземи нацепин. Искаш да имаш всички маски, вземи нацепин. Искаш да имаш голф четворка. What the fuck, бе, човек? Кой нормален кара такава кола? Продавам москвич, между другото. Нацепина е най-биошита, за който можеш да сетиш. Нацепина е по-био от гойното, което настъпа ония ден по пътя за позадженицата. В него има вещества, за които и Менделеев не е знал и затова ги няма в екселската му таблица. Когато Уолтер Уайт бъркам вече се чуди как да вкарам нацепин в рецептата си, но не успява, защото нацепина не се меси, той се буга. Вземи нацепин сега на кило, мега, гига, екта, секта, квази, премоция и ще получиш още нацепин. Тонове нацепин! Вземи гигатронно повече на същата цена, за да бухаш с гаджето и приятели, но всички знаем, че нямаш нито гадже, нито приятели, затова ще бухаш гигатронно повече сам! Стани нацепена батка с нацепин! Мислиш, че си достоен за нацепин? Докажи го!